Здравейте! В това видео ще ви покажа как да подменим повредена SATA букса от дънна платка. Идеята за това видео дойде от една обява, която видях във Facebook. Един човек продаваше компютър, като някой се беше постарал да унищожи всички SATA букси и човек каза, не може да се включи хард диск. Съответно коментарите бяха покъртителни. Сега ще ги видите. Не искам да преча на търга и евентуалния купувач, но защо не си сложиш SATA към PCI и XPRESS слотовете, има такива контролери и да си го ползваш, ако само за това искаш да се отървеш от него. PCI модул с сера портове. Има ги в AliExpress. И всичко е точно, защото правих кекс. Ще му сложат един паралелен и е готов за музейната експозиция. Той без него е само за това. Това е за Надин. И никой не беше предложил адекватно решение, може ли да се подмени тази букса. Въпреки че компютър е стар, няма значение, в смисъл можеше да се използва. Въпросът е сега да видим дали наистина е толкова лесно и ще се опитам да го направя с максимално малко инструменти, без горещ въздух, за да не повредиме чипсета в случая, защото все пак ще има някакво усилие при дърпане на буксата при разпояването. Чипсета е чувствителен на нагряване с горещ пистолет отзад. Така че ще работиме с поялник. За поялника ще използвам две човки. Те всъщност са нагревателни човки. Ето ги. Дебелата ще използвам при разпояване на буксата, защото отделя доста по-голяма топлина на по-голяма площ, а малката при запояването. Ще използвам още флюс за запояване. Ето такъв трябва да си вземете. Това е реплика, естествено. На българския пазар много трудно ще намерите оригинален на тази марка, няма значение. Също така от тези лентички, които изсмукват припоя, за да изчистиме отворите, в които трябва да влезе новата букса. Също така ни трябва и самия припой. Съответно този е с примеси на олово. Ще го използвам при разпояването да смеса безоловния, който е на дънната платка на самата букса, за да може по-лесно да я извадиме. Естествено ще ни трябва и нова букса, съответно нова втора употреба, и взимаме една донорска платка, някакво микро терминалче. Ето я. Ето какво представляват отзад спойките. Като за начало обръщаме и виждаме с какво си имаме работа. Малко ще увелича, за да се вижда. Така, два крепежа и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 контактни отвора, които трябва да разпоим. Да започваме. Монтираме си по-дебелата човка на поялника, с която ще разпояваме. Като не е задължително да се с такъв поялник. Идеята е да е нещо около 60 вата. Този се води 60, но все пак е от AliExpress. Не знам доколко отговаря на истината това нещо, но ми върши доста добра работа. Като използвам захранване от лаптоп, още не съм си купил хубава букса. Type-C. Трябва да си купя една хубава букса, за да премахна тези снатки, които съм правил грозни. За момента ми върши работа. Загрява доста бързо. Слагаме флюс.
за да може да се разлее хубаво припоя. И започваме да смесваме с оловен припой, за да може да падне температурата на топене и да извадиме по-лесно буксата. В случая се продава такъв специален припой, който е нискотемпературен, точно за такива неща. Аз в случая не разполагам с такъв. Доста пъти съм работил с обикновен и върши работа. И сега идеята е едновременно да се опитаме да загреем всичките пинове. Ето така. С едно хубаво топче припой на поялника. Ето е буксата. Мисля, че излезе доста лесно. Нямаше някакви усилия. Не прегряхме платката. Ето. Ето това е махането на повредената букса. Сега трябва да си свалиме и от донорската платка здравата букса. Тук ще работим по същия начин. Ето я. Къде е? Пак си слагаме флюс. И пак напояваме хубаво с припоя. Доста лесно излезе. Аз очаквах, че повече ще се съпротивлява. Ето и тази. Буквално за секунди. Буквално за секунди се предава. Сега сменяме платките. И идеята е да изчистиме отворите, където ще влезе новата букса. Като съответно използваме тези лентички. Ето ги. Чакайте малко да намаля, че нищо не се вижда. Пак са от AliExpress. Просто гледайте, като си ги купувате, метта да не е окислена на една зелени петна станала, защото не попива припоя. И аз какво правя, за да попия още по-добре от припоя, който е останал тук, просто фащам и леко намазвам. Това помага изключително много. Особено когато е леко оксидирала. И сега, пак с голямата човка, просто изсмукваме от самите отвори припоя. Докато не се види отвора чист. Още малко. Тук имаме още една останала. И тук може би е останало едно кръче от старата букса. Искаше ми се да не използвам повече инструменти, но явно наистина, да, ето го. Явно наистина ще се опитам с ръка да не се изгоря.
ми иска. Готово. Ето го. Явно се е счупила много лошо и не можахме да го извадим от първи път, няма проблем. Като гледаме да не прегряваме самата платка, естествено затова гледам и да не задържам много. Така, мисля, че всички дупки са отворени. Сега още нещо, което ще ни трябва и което не го показах, е спирт и клечки за уши. Така, ето ги. И идеята е да изчистиме тази цапаница. Съответно, ако ползвате по-качествен флюс, а не някакво менте, което ми предлагаха в магазина за оригинално, тази цапаница ще е по-малка. И мисля, че сме готови за запояване на буксата. Обръщаме от другата страна. Идеално. Ето е и буксата. Сега забравих да покажа, в бързината нямам практика да снимам клипове. Изчистих краката от припой, да няма топченца. Просто пипвате с поялника и те изчезват. Така. Сега ще е много интересно, ако тази букса е с различен крепеж. Предполагам, че трябва да стане. Трябва да влезе без никакъв натиск. Прекалено тънки са тези крачета, за да се натиска, веднага ще се огънат. Да видим дали ще стане. Ще е много интересно, ако не стане. Така, много лекичко, с много леко поклащане. И буксата влезе. Буксата влезе. И сега ще съм изненадан, ако отзад всичко е наред. Абсолютно. Ето ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и двата крепежа. Сега остава само да ги запоиме хубаво. За целта ще си смена човката на поялника. Така, слагаме по тънката човка. Пускаме да загрява. През това време ще си нанесем флюс. Нека има повече, за да може да се разлее хубаво всичко. Така, припой. Загряла вече. Сега, по принцип буксата трябва да се придържа отдолу, но тази влезе доста плътно и буквално не мърда. Така че ще фиксирам направо двата крепежа. Ето така. И започвам с самите контакти.
И мисля, че сме готови. Сега, след като изчиста хубаво всичко със спирт, ще увелича камерата, за да се види как са станали спойките. Мисля, че сме готови. Ето как стана. Може да видите отблизко. Много отблясъци има. Мисля, че всичко е точно. Като е много важно, ако не сте сигурни, и аз не работя с микроскоп в момента, между тези пинове разстоянието е много близко. Трябва много внимателно да проверим да не сме ги окасили. Ако не виждате, по-добре направете с телефона една снимка на макро и я увеличете. Сега ще ви покажа и на вас. Дънната платка е някакъв абсолютен донор, който няма да се ползва никога, но просто ми беше интересно колко точно трудно се сменя тази букса. И ето, че стана. Доста здраво седи. По същия начин като оригиналната. Това беше всичко.